Но чуваме ли какво казва другият? За да стане говоренето диалог, търсим пресечната точка. Започва пресечна точка с Михаил Дюзев. Здравей, България, където и да си. Гледате пресечна точка, предаването, в което новините получават първия си коментар. Метални решетки на централния вход на парламента и искане за оставка на заместник-председателя на Народното събрание Мирослав Иванов бяха темите, за които днес се скараха опозиция и управляващи. За това ще говорим след малко в предаването. В студиото вече са нашите седмични коментатори. Бившият социален министър Христина Христова. Политологът Сергей Петров Раджиони. И дипломатът и икономист Милен Кермечиев. Първата ни тема. Не само за общи бизнес интереси, но и за общи действия между Европа и Съединените щати за укрепване на демокрацията, говориха днес премиерът Кирил Петков и помощник държавният секретар на Съединените щати за Европа и Евразия Каран Донфрид. Никой не може да извива ръцете на демократичния свят, каза премиерът Петков на среща с Американската търговска камара у нас. Акцент той постави върху борбата с корупцията. Второто нещо, което разбрах в последните 150 дни, е, че ние влязохме с обещанието за антикорупция. Това, което не знаех, е, че антикорупцията всъщност е и ограничаване на чужди влияния върху България и по-точно на влияние от Русия. Реално едни и същи хора са готови както да предадат националния си интерес, така и да предадат факта, че обществените ресурси трябва да бъдат използвани за обществени нужди. Така че нашата голяма задача е да продължим битката срещу антикорупцията, защото тя се оказа по-голяма от националната битка. По-трудна от очакваното за управляващите ли се оказа да бъде ограничена корупцията? И как правителството изпълнява заявения от него основен приоритет? Пръв по темата с коментар ще бъде Милен Кермечиев. Кого викаме на помощ за борба с корупцията? Първо, много интересен лапсус, който каза премиера, който може пък да се окаже истина, че те водят битка с антикорупцията, не битка с корупцията. Което всъщност е видимо, тъй като продължаваме промяната дойдоха с определено антикорупционни настроения. Но се вижда, че абсолютно нищо от тук нататък не произлезе. Да, наистина, аз съм уверен, че борбата с корупцията минава през промяната изконна на съдебната система. Смяната на главния прокурор, това е повече от ясно. Защото аз тук съм съгласен с премиера. Не само прокуратурата и определените знакови дела и воденето им са само политически, имат политически аспект. Те имат изключително голям икономически аспект. България е атрактивно място за привличане на инвестиции по принцип, поради ниските ставки на данъците и за това ние сме един от най-конкурентните в Европа. Защо обаче не идват тези инвестиции в България и ние се чудим? Точно заради икономическата корупция. Докато един чуждестранен инвеститор бива размятан напред-назад по институциите, бива спиран, за да може срещу заплащане да си прокара колкото може по-бързо своят проект, толкова повече административната среда, която всъщност е тежката корупционна среда, го възпира. Така че това е един от изковните моменти за българско икономическо развитие, ако изобщо говорим за такова, което според мен загатва и премиера. Но за какво трябва да идва поредният представител на Съединените щати или на някоя страна от Европейския съюз, това число между другото и срещата с Марк Рюте, премиера Нидерландия, беше много значима, защото той това каза. Той каза, че България не влиза в шенгенското пространство заради съмнения за корупционни практики. Между другото, аз съм бил в екипите, които преговарях България вече между другото 10 години кандидатства за влизане в Шенген. Аз съм бил в групите, които преговаряха и тогава основните възпиращи страни бяха Нидерландия, Франция, скандинавски държави. Те казаха нещо много интересно. Казаха, да, вие сте подготвени технически за Шенген. Имате камерите, имате компютрите, имате загражденията, имате цялата техническа необходимост.
Но ако зад тази камера и зад този компютър стои лице, което може по някакъв начин да бъде принудено или така подтикнато чрез механизми да промени ъгъла на тази камера или да изтрие този запис или да промени тази информация. Това всъщност застрашава националната сигурност на целият Европейски съюз, на целия Шенген. И затова, докато има съмнение за възможности за манипулиране на определени това число и процеси, не само погранични, говоря във всяка една сфера на нашата икономика, до тогава към България се гледа с недоверие. Това е всъщност изконната причина да идват, да налагат ограничения по закона Магнитски, какви ли не други прожектори, така да се каже, да са насочени към нас и да се осветляват определени лица, които видимо са тежко затънали в корупционни практики, и ние да продължаваме да затваряме очите. Не знам още колко трябва да идват външни представители, за да ни осветлят това, което ние всички го знаем и го говорим, но явно не достига до други нива. А тогава защо премиера използва така външно-политическата обстановка, че да говори за друга корупция, привнесена отвън, от други чужди интереси? Това го прави, защото все пак тук основният разговор, който беше по време на посещението на заместния държавен секретар, разбира се, е войната в Украина и разбира се позицията на България в тази война. Защото България определено в момента е слабото звено, мекото звено в източното крило на НАТО. С това разнопосочно говорене. Първо, ако се спомните, по време на кандидат президентския дебат президента каза, че Крим е руски. След това един министър на отбраната, бивш, каза, че няма война. След това тази драма с изпращане и неизпращане на оръжие за Украина. Хем изпращаме, хем казваме, че не изпращаме. Така че тези разнопосочни сигнали всяват смути и недоверие в нашите западни партньори. Ние трябва точно в момента, в която наистина Змийски остров, междуто на 262 км пряка линия от Добрич. Ако някой казва, че войната не е близо до нас, много се лъже. Тоест, в тези наистина трудни времена, не само икономически, но геостратегически и политически, ние да се опитваме да бъдем тази политика, която между другото наследихме още по времето на ГЕРБ. Да бъдем добре с всички. Да сме добре с Русия, да не ги разсъдваме, да сме добре с Турция, да не пускат бежанците, да сме добре с големият брат за океана, да сме добре с Европейския съюз. Това нещо свърши вече. Светът вече стана толкова полюсен и толкова вече антагонистично, че няма как да не вземеш страна. Ние сме 18 години член на НАТО и на Европейския съюз и продължаваме да се извиняваме на света, че сме такива. Тоест, докато ние сме такава мека връзка, разбира се, ще бъдем интерес и на чужди служби, които, както се вижда, само руските посланици, само в две държави си позволява такъв тон, какъвто си позволи госпожа Митрофанова. Другият посланик беше посланика в Скопие, който руският посланик в Скопие, който пък директно каза, че има списък на хората, които говорят против Русия и биха го използвали. Това, представете си за какво безочие става въпрос. Добре, Сергей Петров, как външно-политическата, така да кажем, тема, която обсъждаме, как се отразява във вътрешно-политически план? Вижте, вчера приключихме разговора с темата тежестта на думите. Трябва да бъда искрен и все по-трудно ми става да разбера какво иска да каже господин Кирил Петков със всяко негово изказване. Абстрахираме се от лапсуса. Днеска разбрахме, че той за първ път е разбрал явно, че Русия се опитва да упражнява някакво влияние в България. Което е много изненадващо за човек, който е министър-председател на тази държава. Но тук следва да обърнем внимание на нещо много важно. Корупцията не е български феномен. Корупцията е световен феномен, тя съществува в абсолютно всички държави. Разбира се, България не е изключение. Да смятаме сега, че Русия ни привнася корупция, не е особено сериозно. Разбирам защо се опитва да го представи по този начин, но... Защо? Защо? Защото в момента, както спомена и колегата, в момента нали, ситуацията е такава, имаме общ враг пред американците, нали, е много важно да засвидетелстваме своята позиция. Или като извинение, вие казахте, като извинение. Да, постоянно ние се извиняваме. Абсолютно, ние се извиняваме за всичко в момента. Имаме демона нали, на деня, който в определена ситуация е такъв, но няма нужда да му прехвърляме нашите си проблеми и да търсим другаде. Или
пък да търсим спасение от другата страна на океана, където също има корупция. Нали, също влияние е прекалено голямо. Българската държава, ако нали, е суверенна държава, всъщност трябва да се опитва да се абстрахира от всякакво много сериозно влияние във вътрешните политически дела и от двете страни, каквото има. Ние, ако днес кажем, няма такова нещо. Нали, едните много ни обичат, другите ни мразят или обратното, ние просто лъжим зрителите или защитаваме някакви свои лични и принципни убеждения. Всъщност истината е такава, че просто поради географските ширини, на които се намираме, винаги ще бъдем обект на политически интереси и ще има опити за влияние на вътрешно-политическия процес в България, както от изтока, така и от запада. Трябва да го приемем това нещо. Съгласен съм обаче, че и времената са такива, че трябва да се заема сериозна позиция. Защото един друг колега политолог, Давут Оглу, преди да се занимава с политика, той е политолог, академик на много високо ниво, той е много ясно описал какво се случва всъщност с държавите, които не вземат позиции в турбулентни времена в международен план. Те винаги остават най-потърпевши и се пускат по течението и после който успее да ги придрапа общо, грубо казано. Както виждаме и това се случва. Ние вече говорихме, нали, за резултатите от това как сме се позиционирали в момента. Никак. Абсолютно никак. Ние нямаме твърда позиция. България няма ясно заявена позиция. Унгария има противоположна позиция относно конфликта в Украина и отношението към Украина. Но въпреки това има позиция. А ние нямаме. Да. Добре, госпожо Христове. Корупцията е толкова голяма тема, че ето премиера и даде и източна посока. Даже и такава посока. Ще продължа това, което каза Сергей. Корупцията не е български феномен. Корупцията е световен, а нас ни интересува главно в Европа как се проявява корупцията. Не случайно в Европа беше създадена Европейска прокуратура за борба с измамите. Очевидно, че има потребност да има такава борба. Как се проявява в България? Тя се проявява в това дали управлението създава добри условия за правене на бизнес, дали биват рекетирани представителите на бизнеса, когато взимат разрешение, когато регистрират фирми, когато взимат разрешение за площадка за строителство или за нещо такова. Има няколко международни организации, които мерят тези условия за правене на бизнес. Ние не сме на добро, не сме на завидно място в тези класации, за съжаление. Също много се говори и много се проявява корупцията при обществените поръчки. При обществените поръчки не само на централно ниво, на държавно ниво, а и в общините. Въобще не бива тук да пренебрегваме корупцията, която се проявява в общините. Тя често пъти е много по-директно, как да кажа, е тежест и удар върху хората в съответната община, в съответното населено място. Също бих искала да добавя, че не по-малко опасна може да се подценява до известна степен е дребната корупция на чиновниците в държавата и общините към гражданите. И това също е непосилно бреме за някаква дребна услуга, която трябва да се направи регистрация или нещо друго. И когато чиновника недвусмислено ти показва с забавяне на сроковете или с отказ да направи услугата, че трябва да се включиш по някакъв начин с допълнително плащане и така нататък. А за 150 дни, както каза и самия пример, вие видяхте ли някаква конкретна стъпка в... Категорично не съм видял нещо да се случва в тази посока. В промяна на това, което на тази, на тази картина. Даже нещо самоцелно, според мен, се прави. Прекалено много кадрови промени. Тези кадрови промени да бяха насочени към преодоляване на корупция, нали? Заради морални и експертни качества да бъдат махнати едни хора, да бъдат сложени други, но за сега това нямаме доказателство. Те в голяма степен са на роднински принцип, както виждаме включително. Така че... Ма и тези напани, за да излезе нещо като новина, това с арест на бившият премиер, беше такова фиаско, че нали, в крайна сметка тези напани да се покаже нещо и стават накрая, наистина се провалят с гръм и трясък. Имат обратен ефект. Да, има точно обратен ефект. Добре. Какво се случва зад новите железни решетки на Народното събрание след рекламите? Вие сте в пресечна точка, втората ни тема. На централния вход на Народното събрание бяха поставени нови метални врати, които могат да изпълняват ролята и на предпазни решетки. Председателят на парламента обясни, че вратите са сложени по желание на охраната след януарските събития, когато имаше пробив в сигурността. Опозицията веднага използва темата за атака. Да чуем аргументите на Цвета Караянчева и Кристиан Вигенин и ще коментираме.
Тази сграда не е само паметник на културата от национално значение. Тя е символ. Тя е символ на парламентаризма. Опасват парламента с метални решетки. Нещо, което не сме виждали от времето на Орешарски. Какво остава сега господин Петков да научи всички задни ходове на институциите? От пресцентъра на парламента обясниха, че по искане на НСО с цел охрана, металните врати са монтирани през почивните дни. Заместник-председателят на парламента Кристиан Вигенин атакува Караянчева през Фейсбук и написа: Цвета Караянчева, която скри ГЕРБ от народното недоволство зад крепостните стени на партийния дом през 2020 година, днес е кахари. Само че господин Вигенин не забравил, че ние направихме няколко председателски съвета и това решение за преместване в другата работна зала е следствие на решението на всички парламентарни групи. Монтирането на металните врати, при поставянето им всички изисквания като паметник на културата да не се нарушава целостта на сградата, са спазени, уверяват от Народното събрание. Е, по-късно стана ясно от съобщение на Министерство на културата, че парламентът е получил нареждане да махне охранителните решетки, защото сградата е недвижима културна ценност от национално значение. Към парламентарните страсти добавяме исканата от ГЕРБ и Възраждане оставка на заместник-председателя на парламента Мирослав Иванов. Поводът беше, че миналия петък той отне думата на Десислава Атанасова от ГЕРБ. Премиерът Петков определи искането като провокация. Да започнем обаче от металните врати. Имат ли основания от опозицията за такава остра реакция? Пръв по темата ще бъде Сергей Петров. И само да добавим, че отставката беше отхвърлена. То беше така предвидимо искането. Аз днес имах невероятната възможност да инспектирам тези решетки, да ги видя наживо. Това, което мен лично много ме обърква от една страна, е чисто процесуално. Последно, НСО ли са поискали поставянето на решетките? Защото ако бяха те, все пак Министерството на културата трябва да ги одобри, след като сградата е паметник на културата. Мисля, всички знаем кой управлява Министерството на културата. Те казаха, че има такова разрешение. Малко по-късно разбираме, че няма, трябва да бъдат премахвани. Значи това е поредния комуникационен провал, който ние наблюдаваме на кабинета. Ние не знаем кой ги е поискал, ние не знаем може ли да са там, не може ли и в крайна сметка има ли разрешение или искат да ги махнат. Толкова за чисто процесуалната част на въпроса. Друго прави впечатление. Не знам дали кабинета не иска да направи услуга на политическа партия Възраждане. Защото не знам дали те си дават сметка всъщност какъв сигнал изпращат с поставянето на тези порти. Защото те твърдяха, че те не се страхуват от протестите на хората. Много смело излизаше Кирил Петков, дори да искаше да говори с протестиращите. В следващия момент те поставят ограда. Това чисто символично, чисто психологически какво означава? Нас ни е страх, ние имаме нужда да се предпазим. Ние имаме нужда да се пазим по-добре. Това със сигурност може само да бъде услуга на Възраждане в момента това, което се случва. Имах възможност в кулоарите да разговарям с народни представители от различни политически сили и повечето от тях гледат с насмешка, нали, на цялата ситуация. Никой не коментира сериозно този въпрос и в крайна сметка не виждат някакво фундаментално значение, но аз продължавам да смятам, че това е един сигнал, който изпращат, който не е положителен никаква степен. Аз, минавайки покрай Народното събрание, то веднъж е опасено с метални ограждения. Това ще да кажа, вие вече сте бил днес и сте видял, че отвън има метални ограждения. Отвън има метални ограждения, да, които не са тези, които бяха преди споменаваните, които са подвижни. Те са доста добре поставени съоръжения. Веднъж сградата в периметър е оградена, веднъж сега метални решетки. От какво се страхуват в крайна сметка? От какво, господин Керимичев? Всъщност, сградата Народно събрание е една от много малкото сгради символи в София и България. За разлика от другите държави, които наистина имат сгради, които наистина изпъкват и показват държавността, ние нямаме такива. Нашето президентство е част от сградният блок на един хотел. Просто другият вход. Министерски съвет е в сградният блок на един универсален магазин. Просто другият вход. Новата сграда, така да се каже, новата парламентарна сграда на Народно събрание беше в партиен дом, който даже
тези милиони, които бяха наляти за реконструкцията на тази зала. Аз съм бил в нея, не съм вътре много хубава, но отвънка стои герба на Народна република България. Те даже това не махнаха. Къде е надписа «Сенето прави силата»? Тоест, преместването от старата сграда в новата, може би оперативно-технически е била добра идея, но в крайна сметка този повей на комунизма продължаваше да вирее. Аз съм съгласен, че старата сграда на Народно събрание е амортизирана. Тя, наистина, бидейки памет на културата, продължава да се амортизира и отвътре от постоянното използване на всички нейни съоръжения. Но от друга страна, отново се връщам, че това е един от малкото символи на българската държавност, които може даже и да се гордеем с тях, както се гордеем с Александър Невски, с някои паметници. И тя наистина е паметник. Тоест, това е наистина вандализъм, който за мен е необясним. Единствено мога да си го обясня в това, че наистина се вижда, че особено структурите на Министерството на вътрешните работи по някакъв неведом за мен начин позволяват на протестиращи да нарушават периметър и да влязат през периметъра. Да, ние видяхме кадри от... Аз продължавам да съм в ступор. Как е възможно два депутати да извикат машина вишка и да се качат в центъра на София, пред кметството на София и без неуспокоявани от абсолютно никой да свалят знамето на Украина, което беше взето решение да се сложи, просто символична гледната. Ами, че те могат следващия път да стрелят с гранатомет в тази сграда, без никой да ги спре. Позовавайки се на имунитета. Ама имунитета не им позволява да правят това. Имунитета на един депутат е за да може той да изразява мнението на своите избиратели и да не бъде преследван съдебно срещу това, че той изразява това мнение, а не да вандалстваш. Това го правеше едно време Волен Сидеров. Нали? Тоест, пак ли така се връщаме в тези времена? Така че за мен е това, че самите власти не смеят да упражнят контрола, който трябва да се упражни на протестиращи и вандали, каквито има във всеки един протест, не означава, че трябва да обезобразиш една сграда, само защото не можеш да опазиш. И за сметка на това пък имахме по една патрулка на всеки три тира вчера. Да, това да. Госпожо Христова, решават ли металните заграждения нещо? Аз си мисля, че наистина сградата на парламента е символ на парламентаризма и държавността в България. Какъв символ са тези решетки, всеки може да се досети. Още повече парадоксалното е, че народните представители са единствените хора в политическото пространство, които се избират директно с гласа на хората, директно с вота на народа. И какво означава тези тежки решетки, които сега разбирам, че пък даже незаконно са сложени и е загрозена тази... И може би са увредили паметник. Да, неоренесансова сграда, която е прекрасна сграда. Не знам защо веднага се сетих за миналата година за протестите, където едни други символи се разнасяха по улиците, като бесилки, ковчези и други. Много така някакси ги свързвам с тези решетки. Но ние видяхме кадри от тези януарски протести, които са използвани за мотив. Видяхте хората там, дори дървените врати не можаха да ги отворят. Аз имам едно предложение, тези решетки да ги затварят, докато депутатите са вътре, когато трябва да гласуват наистина много важни закони, да не ги пускат да излизат, докато не вземат решение. Така че те могат да имат и добро решение. Кръга на шегата също бих добавил какъв сигнал изпращат решетките, ами той в клуба на народния представител на лавката също има решетки. Да. Някакви опасения може би има, че са склонни към кражби. А всъщност има по-лесно решение и построена сграда за много милиони реновирана. Това е другата сграда на бивши. Ако съществуват опасения за сигурността, просто биха могли да заседават там народните представители. Те там са им кабинетите, така или иначе. Не, така че те без парламентарните заседания. Постоянно. Да. И там е наистина много по-удобно за делова работа, за парламентарни заседания. Да поставиш папките, да поставиш някаква литература, да поставиш писалката. Тук в старата сграда не са така добри условията. Не знам
знам защо решиха, че това е, защото е символ на парламентаризма, а с тая решетка се оказа друго. Според мен и тези, непремахнати символи на комунизма подразниха новите управляващи или тези, които спечелиха изборите, тъй като започна от когато Има такъв народ спечели изборите. Също, те тогава това беше тяхна идея. Тяхна идея. Да. Наистина в момента, ако застанете и видите, ще наистина сетите тежкият комунистически стил, който с червените знамена, с петолъчките, т.е. наистина всичко това нещо стои. И аз продължавам да смятам, че парите, които бяха похарчени наистина десетки милиони, можеха наистина да променят облика на тази не лоша сграда. Отново казвам, как е възможно Народното събрание да няма символ на Народното събрание, за нея да прави силата да го няма на входа. И другото, което е парадокс в България, България е една държава, в която всички институции се влиза през задния вход. Всички главни входове са затворени, и за посетители, и за граждани. Всички ние влизаме в Народното събрание през задния ход, президентство през задния ход, министерството през задния ход. Тоест, самите народни представители зовете? Да, всички видят там. Което за мен също е някакъв типичен български уникален. Точно това ще да кажа, че така или иначе бяха изхарчени едни средства, публични средства. Нали? Това все пак са средства на гражданите, нали, с които се пълниха зад. Те бяха изхарчени за реновирането на сграда, което продължи работата си обаче в сграда, която тя наистина не е пригодна за нормална работа. Първия път, когато влязох там, беше една обществена дискусия. Тя се провеждаше в залата. Аз не можех да се събера да седна, камо ли да мога да напиша нещо. Нали? Тези хора, в крайна сметка, трябва да имат все пак някакви условия, в които да вършат работа. Добре. Така, появих се информация, че вече са и демонтирани тези решетки, така че вие имате снимка, която ще остане за историята. В историята. Да, имате селфи с решетките от днес. За предупреждението на ООН обаче за опасността от световен глад ще говорим след рекламите. Гледате и слушате Пресечна точка, третата ни тема. Руската инвазия в Украина може да причини глобален недостиг на храна през следващите няколко месеца, предупреждават от ООН. Светът може да се сблъска с глад, който ще продължи с години, ако украинският износ не бъде възстановен до предвоенните нива. Според данните на ООН, световните цени на храните са скочили с 30% за последната година. Да видим какво казват генералният секретар на ООН Антонио Гутериш и външният министър на Германия Аналена Бербок. Русия трябва да позволи безопасния и сигурен износ на зърно, съхранявано в украинските пристанища. Алтернативни транспортни маршрути могат да бъдат проучени, дори да знаем, че сами по себе си те няма да са достатъчни за разрешаване на проблема. Руската инвазия в Украина засилва и ускорява всички тези фактори. Изменението на климата, COVID-19 и неравенството. Това заплашва да хвърли десетки милиони хора към продоволствена несигурност, последвана от недохранване, масов глад и криза, която може да продължи с години. Русия започна зърнена война, разпалвайки световна продоволствена криза. Прави го във време, когато милиони вече са застрашени от глад, особено в Близкия изток и Африка. Колеги и приятели, не се поддавайте на руската дезинформационна кампания. Няма санкции, нито една единствена, за износ на зърно или торове. Според данните на ОНЕ, глобалните нива на глад са достигнали нов връх. Над 500 000 души в света гладуват в момента. 276 милиона са изложени на несигурен достъп до храни. Гутериш каза още, че се опитват да се споразумеят с Русия за експортиране на зърното, складирано в пристанищата, украинските, както и за неограничен достъп до световните пазари на руски храни и изкуствени торове. Първа по тема с коментар ще бъде Христина Христова. През тази седмица се състоя среща в Нью-Йорк на външните министри на страните членки на ООН. И основната тема беше продоволствената криза, която започна с нахлуването на Русия в Украина и с войната в Украина. Много тревожни данни бяха изнесени. В 43 страни по света основното население е застрашено от продоволствена криза и направо от глад. Също така бяха казани числа какво ще струва това да се преодолее тази продоволствена криза. За сега се спират на 7 милиарда долара, които са необходими. Сред тези страни са Хаити, Сомалия, Кения, Афганистан и редица други страни. Агенцията по прехраната на ООН следи с тревога ситуацията в Русия и Украина
И в момента се казва, че в Украина има блокирани около 20 милиона тона пшеница, зърно, което наистина би помогнало много да се преодолее до една висока степен продоволствената криза. Оказва се, че Украина и Русия произвеждат една трета от световното зърно, специално пшеница и ечемик, и половината от слънчогледовото масло в света. Ето защо се водят... има дипломатически контакти с руската страна и се водят много така деликатни, усилени преговори. Русия да направи отстъпки в това отношение, да може да се разблокира храната, ако мога така да се израза, зърното, което стои в силозите в Украина, и да може да се, да се транспортира по света там, където е необходимо. Също така, фактор в тази ситуация се оказва и калиевия карбонат, който го произвежда главно Русия и Беларус, и който е основна компонента на изкуствените торове, необходими за наторяване на селскостопанските култури. Така че и по този въпрос се работи. Но ситуацията, очевидно, е много сериозна и прогнозата е, че наистина се задава световен глад и световна продоволствена криза. Това ли е новия силен кос на президента Путин, господин Кременчев? За който не сме предполагали, така да кажем. И това, но всъщност Русия няма много възможности за маневриране, защото от една страна пропускането на кораби, които да излизат от Украина, може да носи двояко значение. Тези кораби може да има зърно, може да има и други неща. И обратно, спразните, които трябва да бъдат проверявани един по един. Тоест, морската блокада, която Русия в момента е наложила, е по-скоро превентивна, да не могат да влизат каквито и да е кораби към украински пристанища, съответно да не могат да излизат. Вие си спомняте проблема с български екипаж, който беше останал блокиран там. От друга страна пък, България тук има един много интересен шанс, защото и когато беше посещението на външния министър Кулева в България, една от темите всъщност беше да се използват български пристанища за износ на зърно за трети страни, т.е. на украинско зърно. Т.е. наистина, ако в момента България е предвидим, т.е. има предвидима външна политика, ние трябва да натискаме в тази посока. Да продължаваме да водим разговори с Русия, да се позволи, ако трябва, да се отвори само един единствен коридор, който да е към български пристанища, и просто да се претоварват корабите за трети дестинации. Така че имаме шанс тук наистина да покажем първо възможност за разговори с двете страни, както направи Турция, както се видя по време на преговорите. От друга страна пък да извадим и политически дивиденти от всичко това, да не говорим и за икономически. Но отново не го правим. На този етап оставяме с впечатлението обаче, че ние затваряме всички врати с Русия една по една. Сега да почнем да преговаряме. Дали е така? Ние не изгонихме, т.е. основното решение на премиера Петков да не изгони руската посланичка беше това, че тя е много важна в преговорите за извеждането на руските моряци, български моряци от Украина. Те вече са изведени, няма последващи действия. Но ако ми позволите още само едно изречение от гледна точка на износа на тези фосфати и на торовете. Това число и на зърното, което пък трябва да излезе от Русия. След налагането на санкциите на руските банки, всъщност Русия няма възможност пряко да търгува с своята продукция, защото тя реално трябва да бъде заплатена по някакъв начин, няма как това да стане. Това трябва да стане през някакви търговци и съответно губи се реалната възможност и на Русия да търгува. Да, аз съм съгласен с външния министър на Германия, че няма пряко ограничение за износ на тези стоки от Русия, но самото невъзможност за заплащането на тези стоки въздържа Русия пък да ги изнася. Така че да, Русия от една страна използва зърното за политически цели, но от друга страна пък има невъзможност да изнася своето заради общата блокада, която тя има в момента на икономически план. Връщаме се на полето на преговорите. И то трябва
трябва да има преговори в този момент, и то в случая на световна цена. Тук цената е оцеляване. Вижте, на цели нации, може. Когато по-консервативните хора казваха, че една евентуална война между Русия и Украина ще доведе до невероятни сътресения в международен план, до невероятен ръст на цените на енергийните източници и до масов глад, всички гледаха много скептично. Ние сякаш имахме нуждата ООН, като организация, чиято ефективност е доста спорна, да ни го обяви, за да го приемем за нещо реално. Като реална картинка, която стои на масата. Говорихме дали това е най-силното оръжие на Русия. Не. Най-силното оръжие на Русия е това, че Европа, говорейки десетилетия за диверсификация на енергийните източници, за зелена енергия, всъщност се превръщаше в пъти по-зависима от Русия. Това е голямото оръжие всъщност на Русия в днешния конфликт. Да, те са 30% от производството на тези култури са от Русия и Украина, но ето ги санкциите, които виждаме като бумеранг. Ние им забраняваме, нали, нямаме и икономически търговски отношения с Русия, в същото време казваме, трябва да преговаряме, да видим, нали, да направим изключение. Каквото изключение винаги е Газпромбанк, примерно, където минават всички капитали. Тя винаги някакси остава пропусната от санкциите. Така че ние трябва да бъдем реалисти, трябва да представяме на хората реалността такава, каквато е, отвъд политическите окраски, желания, стремежи на различните лидери. Всъщност до голяма степен ние сами, като Европа, като България включително, ние сами също правим всичко възможно, за да влошим цялата ситуация. И да, ние трябва да сме съпричастни с целия свят. Но тя картинката въобще не изглежда розова за нас в български план, на първо място, за българските граждани. Тяхното оцеляване ще става по-трудно. Добре, благодаря ви. Не ни пропускайте и утре след новините в 16.